Здравейте! Ще се запознаем с възможностите на Dreamweaver за работа с изображения. Първо трябва да уточним, че изображенията трябва да са подготвени като файлове и да са поставени в папка, до която ще имаме лесен достъп. За целта ще потърсим някакви изображения. Аз съм подбрала темата за цветя, тъй като сайтът, който правим, е за цветя. Ето го списъка с резултатите. Ще съхраня няколко изображения. Ето първо това. Запазване на изображението. Като така и ще създам папка, в която ще поставям снимките. По принцип бих могла да ги поставям и в основната папка, но по-професионално е снимките да са отделени. В интернет имената на снимките са понякога доста дълги и трудни за изписване, за запомняне, затова ще сменя името на файла, като оставям типа. Така, ще смъкна ето тези лалета. Отново сменям така. Тук в този букет виждаме, имаме анимирано изображение, нещо, което няма да използваме в страницата. Съхранявам запазване. Така, имаме вече няколко снимки, които може да използваме в нашата страница. И така, запазихме нашите файлове в папката и в панела за управление на сайта виждаме вече папката с 4-те файла, които са вътре в нея. Сега пристъпваме към вмъкването на снимки в страницата. Първо с курсора посочвам мястото, където ще бъде снимката, изображението, и с бутона Insert и командата Image или от иконката за вмъкване на снимка Image стигаме до нашата папка, избираме ето тези рози и се появява диалогов прозорец, в който ние може да посочим така наречения алтернативен текст. Това е обяснение, прозорче за обяснение, което се вижда, когато курсора е върху снимката. За някои браузери тази функция даже не се поддържа. Този алтернативен текст обаче е много важен за търсачките, така че препоръката ми е винаги да се попълва това поле. Ако случайно пропуснете тази стъпка, ще имате възможност по-късно отново да въведете такъв текст. И аз сега
среда пише рози. Тези текстове е добре да съдържат ключови думи, по които ваши клиенти биха търсили. Така, ето я снимката. Когато е кликнато върху снимката, виждаме позиционните маркери и долу в полето Properties излизат свойства, с които може да се управлява тази снимка. Първото, което може да правим с снимка, е да променяме размерите. Те естествено могат да се променят и чрез плъзгане с мишката, но тогава няма да са точни. А тук чрез W, което е ширина, и H за височината, може да задаваме съвсем точни размери. А сега ще дам наполовина. Ето, смалихме размера. Виждате името на файла и пътя до него. Изключително е важен този път и когато пренасяте сайта на някакъв друг носител го съхранявате, не забравяйте, освен HTML страниците и всички останали файлове, които принадлежат към сайта, да бъдат пренесени. Тук виждаме отново познатото поле линк, т.е. тази снимка може да бъде направена линк или към сайт, или към ваш друг файл. Ето го алтернативния текст. Т.е. ако вие сте пропуснали в първата стъпка да напишете пояснение, тук може да промените или да напишете наново вашето пояснение. Освен това, може да изберете различно подравняване. Ето това е центрирано, това е дясно подравняване на вашата снимка в страницата. Може да изберете рамка за снимката, като тук в този екран вие имате възможност само да зададете дебелина на рамката. Аз ще дам 5, за да се вижда. И ето дебелината на рамката. Отново ще премахна тази рамка. И какво друго може да правим с снимката? Може да оставяме празни разстояния около снимката. Вертикално разстояние задаваме го в пиксели, например 100. Ето, тя е по-надолу. Значи ето това са 100 пиксела. Кликвам пак върху снимката, ще сменя, тъй като това е доста голямо разстояние, но просто исках да е достатъчно нагледно, 50, и хоризонталното разстояние ще направим 30. И ето, изместих. Оставихме празно място около снимката. Хоризонтално, т.е. и от двете страни. И отгоре, и отдолу. Така, сега. Винаги се появява въпроса, можем ли да пишем около снимката. В момента все още не можем да пишем около снимката. Но аз ще си копирам малко текст. Значи в момента, ако се опитам да сложа текст около снимката, той ще бъде в долната част на мигащия курсор. А за да разрешим около снимката да има някакво друго съдържание, от прозореца с свойства отиваме в полето Align, което е за подравняване, и оттам избираме съответно Left или Right. Ако изберем Left, снимката е в ляво и около нея вече може да има текст. Ето, аз пробвам с един и същи текст.
И аналогично е положението, ако вместо ляво задам дясно. Просто тези текстове отиват в другата страна. Сега отново ще върна left. Така, в Dreamweaver имаме възможност за малки корекции на снимката. В смисъл, ето бутончето Edit. Момента не се отваря. Имаме възможност за отрязване на снимката. Идва за съобщение, че това ще промени снимката. Значи, вие може да фиксирате каква част, значи тази светла част е частта от снимката, която остава след изрязването. Така че може да прилагате този ефект, за да подберете части от готови снимки. Освен това, може да сменяте, ето отново съобщението, че това ще промени вашата снимка, може да сменяте контраста, светлината, ето аз сега изсветлявам снимката. И ако сте съгласни с тези промени, окей, аз сега ще ги анулирам. Така че в самия Dreamweaver имате възможност за минимална обработка на вашите снимки. И освен това, тук имате възможност за оптимизиране на снимките. Така че да може да видите ефекта от оптимизирането, да ги съхраните евентуално в друг формат. Но това нещо специално за оптимизирането на снимките обикновено се прави предварително. Ако снимката е особено голяма, може да обработите с програма от рода на Photoshop, а може и с Microsoftски инструмент Microsoft Office Picture Manager. Там имате възможност за компресиране на снимките за различни формати, в зависимост от това дали ще ги показвате в веб страници, в електронна поща или като документи. И вече това, ако е пропуснато да се направи, имате възможност чрез оптимизирането на снимката да намалите малко файловия размер и тук на място в Dreamweaver.